Здравейте хора, добре дошли на днешното видео, където аз играя Fortnite с моите приятели, тъй като аз тук играя с Антон и Емо. Аз вече имам, да знаете. Това ще бъде част първа от днешното видео. И след това ще пусна част 2 и част 3. Ще бъдат 3 части за днеска. Между другото, аз ще пускам 3 части, пуснал съм... Не. Пуска се част 1 в канала ми, а пък част 2 Добре, хора. Сега тук съм в лобито и тук сега съм в Viberът и можете да видите Емо и Тонка. Я сега покажа на телефона. Антоне, я сега покажа. Ето го и Антон. Брат, мен не знам дали ме виждате, ама аз прия сега. Да. Аз те показах вече. И днес ще играем Fortnite, както виждате. Сплитърче. Виж как го забелязах и това сплитърче. Виж как го забелязах веднага и това сплитърче, така до мен. Къде са сплитърче? Виж го как бяга. Виж го как бяга. Що бягаш, бе? Да, брат. Аз го краквам 2 пъти, почина само ме бяга. Алай. Пата католици. Няколко са 1, 2, 3, 4. Ясно 4. Так, тук ще умин, що левнал, бе? Съм левнал, тук съм. Да се направим тук. Знаете ли, че аз имам? Това не снимам от 22 минути. Знаете ли, че аз имам YouTube канал? Или се участва, който няма как иначе. Последвайте ме като хора, казвам се да пишем кола. Да пишем хаос. Како не си нямам там лайки? Не казвам се да пишем кола. Хаос. Да пишем хаос. Погледайте. Ама, не ти от прозението ли имаш? Марто, от прозението ли имаш? Не. Как? От камерата. Не са от телефона. От камерата на компютъра, бе. Брат, помощам, то ти преди... Марто, да ти преди имаш от телефона, не помниш? Активирате? Например, брат, аз ще имам телефона, който ще излезе на брат. Няма как да снимем. Какви е за майката? Брат, не. Ай, Марто. Марто, бе! Държай. Айде, тя го слабко. Арио, сплитърче. Мама ти да еба курска, да ти еба майка. Няма се скопа. Знаеш колко ми време? Брат, това е абсурдно. Да, между другото аз съм пуснал такова за деца. Има една... Питаха ме за какви е предназначено това видео и аз натиснах за деца. Значи няма коментари. Не изкарваш пари. Не ме бе като не изкарвам. Защото на коментари изкарваш по 1 лев, ако не имаш. Доколкото това няма идесно. Има един път. Не, видно. Котка не съм дета. Затваря вратата, че студено. Студено казах, Парпът е полинци. Маймор да спи. Кот каза, че спи комо.
Тома спамил Брат, как да се дръпна до него ева? Марто, Аре си се долу Марто, ано трябва да има видео за YouTube как гърмим ператки. Какво викаш? Аре си се долу брат! Как гърмим ператки. Няма къде да слизна, брат. Искаш това? Това, Марто. Искаш ли утре да снимам зи? Чакай, да, ще се. Искаш да ти пусна баунсер, искаш да ти пусна баунсер. Ето. Етко. Етко паде. Ето. Оле! Еш, Пус! Хихи. без дец. Я знаю, трепка. Яй. Баща, деца. Мартин Кот. Мартин, респект. Да, браво, браво. Добре, бре. Респекта на Мартин. Вече е на видео. Да. Одеве, аз направих респект. Одеве, когато Мартин се самоуби, аз направих респект. Да, брат, респекта на Мартин. Брат, аз, когато че... Оле! Винаги, когато Оле, отива съм Денсо на Валер, защото ме дразни. Уж! Мартин, Денсо брат, съм само когато Валерки ме дразни. и мене, само тогава ден съм. Само когато Валерки ме дразни, почвам да Денсо. Да, и аз. Ама през другото време респект. Да, брат, респект. Респект към приятели. Имайте го и вие. Винаги респект към близки приятели и хора. Но ако ви дразнат, Денсън ти. Ако ви дразнат, Денсън ти им теги да е. Няма проблем. Аз ви позволявам. Няма проблем, спокойно. Брат, брат, няколко дни умирам от фобия. Ой, брат. Яй, как ме иде. Да, но аз не знам, че той е жив. Аз на... Той е на бяла, той е на бяла. Не, той се хилна на 10 бяла. А вие трифеноли вже ми играете на слабаци. О, брат, то ти дойде при мене. Ти дойде при мене, брат. Не, аз говорих за емо и тактика шален. Аз говорих за емо. Брат, ти Трифено с двама ли, така? Трифено с двама ми говори, брат. Марто, аз да се взема. Мартине, брат. Мартине, Валерки ми говори Трифено с двама. What the fuck? А, дефено. What the fuck? Да, има го на записи. Има го на запис, каза Да, има Трифено. го на запис. По принцип, да, има го на запис. Ма брат, Марто, Два знаеш, записа. че съм те Два отговорил. записа. Чакайте малко, тихо. Какво викаш, Тонка? Нищо, зарежи. Искам да се хване снайпер. Още един път. Ма брат, аз Оля, ти казвам, брат, Мартин, да айде. слезам, да се бием като мъже, брат, той тук е. Не знаете. Мати пичо, не може да ни такова 2 часа. Не! Просто пуска бомба. Не, брат, не съм аз. Дарък. Лего сега как се ме стрипнало едното. Валер, покажи се, виждаш се. Чак се биям. Бахте. Бахте, печално да играете на телефон. Арио, Аркуците. Арио, нали викаш бахте? Останал бахте. Бахте, че това изключително е. И аз пастил и аз пастил. Не ми гледа нещо друго. О, я ще ми хуя. Аз съм малко... Брат,
Мартина, я кажи малко нещо, че това брат казва някакви неща, които не са за деца, брат, просто... Добре, аре, да говоря. Добре, пичок, говори някакви пасти, дето не са за деца. Ема, чакай да го правя. Кой? Валерка, кой? Брат, знаеш колко ми време? Говори ти, брат. Брат, ние това го пускаме на... Брат, знаеш колко ми време? Пусни на приятели. И николко не ми време. Аха. Тихо! Ха-ха, кой първи умре? Ха-ха-ха-ха, аре да се смеем на най-тъпия. Ха-ха-ха-ха, аре дей бой. Кой ми играе 2-1? Кой най-глупав е слабак на света? Нямам това. Да, аз. Що? Проблем? Знаеш. Че съм много отворен навсякъде. Че съм отворен. Да, пичок. Айде, отворник. Да, снайпер. Я тук снайпер. Мале, мамото първия път между другото. Това не мен да, мамата, ама аз искам съм да. Брат, защо съм завълком за бората? Добре, по-добре от завълком, брат. Брат, аз напича. Кога пичала, аре, кога пичала. Така те влезе и ще се населиш. Брат, Валерто е взел храна. Брат, не така за Валерто, сега като му влезе и ще се населя, аз ти кажам. Аре, на срамка. Ако не искам пада. Дай го брат, 2-1 ми играйте. Всеки си играе 2-1, като така си паня. Фурко навсякъде. Аре да какъв си от фурко. Тук правец. Окей, да се отваря устата. Ма брат, тогава се бия с Мартин. Ой, не сте се оцелили. Ма, емо, ние са запичко. Не, то не вече спря. Лягай. То мен не ме оцелил далече. Лягах казвам. Ти, къдеш? Не, брат. Оле, на кой му се скараха? Ами, добре хора, това беше първият част. Дано да ви е харесал. Чао и след няколко минути пак ще пусна втора част.